Здравейте хора, аз съм Сашко БГ. И днес играем Castle с новия канал на наречен Game Clasher. Добър ден и от мен. Това е моето видео на моя канал. Ще има и линк, в който да видите и това на Сашо БГ. Днес, както виждате, съм с по-силния ми акаунт, който ще разгледаме в някое друго видео. Ето тук виждате всичките карти. И сега ще играем няколко битки с него. Та, Сашо, и ти може да ни разкажеш малко за твоя дек. Така, моят дек е много симпъл дек. Значи започваме с Ритер, с Пограйдер, Снайпинг, Мини-пета, как беше тоя? Така, добре. Моя... Знаете ли какво? Имам една слабост. И тя е Air юнитите. Той има Baby Dragon. И аз имам, само че не го използвам. И точно това ми е слабостта. Ето сега ще ви покажем. Ако Сашо е умен и пуска само Baby Dragon, ще ме размаже. Ето сега се впускаме в един Friendly Battle. Та по принцип аз съм по-силен от Сашо, само че на Friendly Battle се изравнява всичко, тъй че. Така, пускам един балон. А Сашо Хог. Бум. Така. Един магиосник отзад. Лайтнинга. Лайтнинга, за първи път. За първи път от цяло вече. Така, значи преди малко разбрах, че Сашо всъщност си купи... Не, защо? За първи път. Не, Сашо, спри с тази песен. И... Защо? Не, нямаше как да не ме разкатаваш. Еми, Сашо, все пак... Така. Ако пуснеш Baby Dragon, те мразя. Ами, сори, но след малко ще пусна такъв. Значи, официално те мразя. Обаче имам защита. Сега ти разцепих Baby Dragon. Гледаш ли? Гледаш ли? Ти нямаш магиосник. А сега и Ексбол. И Ексбола разцепва. И сега ще ти прицакам гиганта с армия от скелетони. Ще ти убия Хога, което вече направих. И Уизърда ми ще се заеме с твоя дракон, предполагам. Ах ти тапак такъв. Омага! И сега балон. И Ексбол. Не, ти биеш край. Ти биеш пилето до натра. Така и имате. Ами, поглед. Омага. Ами, дай ви какво ще направя сега. Сета майките. Смена дека. Ще си смениш дека? Готов ли си? Не. Да направя
не съм да. Така, значи, докато Сашо си върши работата и си прави нещата там, които не знам какво прави и с какъв дек ще излезе накрая, аз ще ви разкажа малко за моя втори акаунт. Така, имам Xbox... Започваме. 3, 2, 1. Пускам за нивото от няколко дневните. Нали ти е слово? Защо? Но остатък си летящи карти, нали? Не ми казвай, че... Нека сме летящи карти. Имаш ли Minion Horde? Не, и ти го имаш! Само, че познай какво... Бум! Ах ти пека! Бум! Обичаш ли рейч? Как се прецака? Как се прецака? И рейджа се маха. Ще прецакам газът. Няма лошо да се надяваш. Нека ти стартъпът полун. Кой ни спектейтва? Това е лесно, Александре. Seriously. Това е Мартина Деп. И сега барелче. Мага, погледни! Видя ли двата миньона как преследваха скелетона ми? Сашо! Най-перфектният момент за Драган. Слушай, аз съм магиосник. Рейджът ти се махна на 3, 2, 1. Между другото, нали знаеш, че рейджа има като рамка отстрани? Да. Там пише кога свършва. Да. Има като рамка, в която има едни символи. И те са тъмни. И като всички символи станат светли, това означава, че се маха. Да. Не знам, но не праня. Искаш ли да се бие с спаунър дек? Това се опитвам направо. Окей, искаш ли да се бия само с епици и минипек? Аз ще бия само с... Няма да. Айде да се бием. Айде, окей. Аз нямам сперхар. Нямаш какво? Сперхар. Окей, дай да те видим. Добре, да видим какво съм направил. Имам само епици. Добре, 30 тона. Умри. И са бомбата. Как ти става тъпия тън? Добре, So easy. So easy. Не ми казвай, че имаш стрели. Нямаш стрели, нали? Yes. И сега, Сашо, специалитетът ми Ексболя с гарнитура.
Ай. Не! Кралицата на скелетоните. Гедръкт. Защо? Спри да пускаш. Не, вълкаяри! Сашо, признай си едно нещо. Знам кой харесваш. Кой? Вълкаярито. Явно. Еми, тя е красива, пък и ти подхожда. Пък и поне когато си в беда, тя ще бъде твоят герой, защото е по-силна от тебе. Вълкари. Ето Сашо е влюбен, дами и господа. Дайте да дадем малко любовни кадри от този специален миг. Не! Унищожи си колата, Джоздай! Еми явно епик дека е слаб. Имам си растатина. Не! Не! Епик дека е слаб. Нали? Сашо! Сашо, познай какво. Аз играя срещу Крис. Някакъв Крис. Не бе! Не го прави. Аз играя вече срещу него. Край, Уич. Вулкани, пепе. Добре, дайте да видим тази славна битка. Ох, Сашо, стига! Твърде много си хлътнал по тая. Той ще убие. Знам. Виж кое ниво е. По-високо ниво от тебе. Да не ме породира. Напротив, не е по-високо ниво от мене. Бързо, вулкари! Ви профил... Айде! Не е по-високо... Всъщност май е. Да! Нали аз губих копи. Ето, сега ще ви докажа, че всъщност ето 1733, че аз съм по-силен от него, както и да е. Няма значение, ти си по-високо арената, нямаш легендарките. Да. И... Ами нужни са ти легендарките. Мъчиш... 13 минути снимаме вече. Какво? 13 минути снима. Да. Нека да убиеш тоя. И... Ако успея да го... Така. Аз не мога да го стигна до кулата, да направи нещо, което ще ме прибие. Хората... Айде, вълкари! Има 1708 пачки, както би казал някой от тук сред нас. И мога да си купа голем. Ако искате да видите такова видео, лайк и subscribe. Добре, аз ще бъда цепен от това, които се бъдете, и аз ще се нас за сам се бъде. Забравяйте да се абонирате, че това не бъде с един лайк нагоре. Палец нагоре, като се казва някакви хора, и се абонирате за канала на Клашерста, или както беше той. Гейм Клашер. Гейм Клашер. Омага, той пусна голем. Знам. Значи аз стартвам видеото. Ти още ли снимаш? Аз още снимам. Искаш ли още една последна игра? Не, аз вече спрях да снимам.
Окей, аре последна игра. Обаче само на моя клип ще я има. Става ли? Аз съм се огребил. Оле, зареди! Влизаш ли в Clash Royale? Ето ме, вътре съм. Махни се. Няма да се скажа. Да го купите. Така, хора, тъй като Сашо е голям инат и няма да се откаже, ще паузирам това видео и когато е готов, ще го пусна. Така, най-накрая сме заедно и сега искам, Саша, да ти покажа нещо. Искам да ти съобща една много важна новина. Не мога да го направя, но ще ти отнема гаджето! Само аз се обичам! Не може! Тя само моя! Умри! Какво? От кога ми псуваш в видеята, бе? Тя и неща се умри! Омага! Взех Вълкайерито и той я ме би! Няма да пипаш вълкари! Чули ме, бе! Гейне состин, като не знаеш как се използва, няма да го пипаш! Точно, защото тя е слаба! Да, бе, слаба е! О, Сашо! Задника ти! Сашо! Задника ти! Какво? Има нов апдейт на играта. Който идва след 3 дни. Ами добре, нека да апдейтнат вълкарията. Аз се бях на степена забавка. Така, сега ще ти кажа има ли нещо за Вълкайерито. Вълкайери. Не, нищо няма. Стига де! Само, че има Wizard. Има Inferno Dragon. И всъщност не се добавя нищо ново, просто се апдейтват старите карти. Аха, ето е много стара карта. Така, сега заменям Вълкайерито, тъй като е супер слаба карта. Ти си слаб просто, задникът ти е... Чувате ли как ме обижда? Майка ти... Чуйте! Как се използва и обиждаш, аз ти гейм естествено. Така, Барбериан. Така, значи това беше за моето видео. За моето видео за днес. Не. Това беше от моето второ видео за днес. Ще има и трето. Затова не забравяйте да го погледнете. Чао! И се надявам да ви видя в следващото видео. Бау!